Здравейте, хора! Аз съм Мариан и днес ще гледам сега. Имаме клип, нали, там дето... Не, в този канал имаме клип и нали, той е сниман от... Там... Иван... Не искам да казвам Мишочето БГ, защото е малко обидно, пък аз не искам да виждам хора. Да, такава името, обаче просто аз искам... Да, не, сега почвам. Значи, моя гледат тези има, които са обикновено, но аз трябва да обясня за тези, които не знаят. Играта е, ето сега, е създавана почти като Агарио. Тя дори е измислена Не, добре. Тя е като Агарио, обаче, мисля, че трябва да гледате, ами тук дори най-малкия може да прецака най-големия. Защото ако той мине пред него и той се движи супер бързо, ето сега като иска да ме прецака, обаче няма да се получи. И нали, той директно умира като се блъсне в него. Иначе аз мога да минавам през себе си. Не е като от уния игри, там с мичката, дето... то не можах. Ето видяхте и сега как този има такова. Ма прецака много готино. Играта е подобна на Агарио. Какво ще правя клипи на Агарио? Да, за този клип някакъв направи на Агарио. За днеска да се гръмна. Ето вижте, аз мога да се блъскам в пашка. Готино. Има една колата е голям. Али? Другите колата са някъде с 100-200 по-малки от вас. Вие може да ги се оградите и да се свивате постепенно. Вижте как лагва. Играта е някой път доста. Ето, видяхте как налага. Някой път си от играта, някой път просто самата игра лагва. Ако ви лагне, ако сте близко до човек, това трябва да качите фиато, това е вече. Играта е доста готина, има и за компютър. Тя също така има един пауър, но за тези само по-трудно да го активираш. Аз не го предпочитам. Ето вижте ли, това сега се го използвам на комп по-лесно, но и на тези също става обаче малко по-трудничко. Аз съм го правил точно когато искам да направя това, то не ме го прави. Някой се е осрал. Омага този големия иска да... Просто не разбирам. Много не съм качал стола на BG, обаче това е защото искам да качам и тук. Как е? Как така ще... Извинете това. Как така ще... Такова... Абе, Съжалявам, може ми сега и тази грама, просто иска да направя и сега... Може Мишко Иван... Мишочето БГ да ви е показал как се прави всичко, но аз искам да се уверите, че е така. Да, това като цяла играта. Абе Маник не си мисли. Ето, видяхте как лагва някакво. Силера Маник. Маниче, това няма да се получи. Извинете за този слаг, спомена по-за да си оправя Wi-Fi.
Добре, отново съм тук, обаче налагна, ще отпусна клипа. О, не. Ама моето Wi-Fi е направо златен. Така, тук съм рестартирах играта. Не спушим, защото губим време. Та, докъде да стигна? До никъде. Да, играта е интересна. Ако път ще ви налага, обаче си вижте. Защото да, играта може да бъде проблеми, ама и нета е малко така. Наши, извинете за качеството, в смисъл на за това на играта. И ще да бъде много по-чиналко прецакано. Обаче аз за сега най-големия рекорд е 2500, което е доста малко. На компа може би май съм правил повече, обаче това не е компа. Училища. Ето спечава се блъснахме, аз не знам просто как. И най-простият човек няма се блъсне. И след една минутка приключваме. Исках просто да ви кажа как изглежда самата игра. Дали я харесвате? Това път не искам да пиша описание, обаче запомнете. Моят скайп е Манчо разбойника. Просто не искам да пиша така скайпа. Фейсбука ми е Мариан Василев, а скайпа на Мишочето, Иван, е ванката 5620. Не знам, той ще поправи сигурно там в коментара. Да много го види, защото ние сме с общ канал на тук. Фейсбука ми е Мариан Василев. То си е ясно. И като цяло това е. Дано ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, палец нагоре. Ако харесвате да правим такива неща, също палец нагоре. И това беше от мен или от нас. Се виждам по-нататък и чао!